아이시다. 오늘이 자이가 지코스키 사테 코엔다 페스베치니 ние изпълнителите пъркаме като мушички едномерки из концертните зали. Хърне, кой алдът, колко цъпе, ума, гена, блясък, цветя, аплаузи. Бях. Може би, кой знае. На първия си концерт в Гена, градът на Паганини, реших да направя това, което са правили само двама велики цигулари преди мен. И свирих без паузи всичките негови 24 таблички. На други ден вестниците гръмнаха с огромни заглавия. Лавиолиниста Дидин. Цигуларката на Бога. Цигуларката на Бога и свири без паузи всичките 24 дяволски капричи на Паганини. Непостижими. Първо, не е резонно да е посветена на мене, аз я изпросих. Просто много ми се искаше да се направи една пиеса, в която аз да пробвам силите си вече на, айде да не казвам на тези години, дали мога да издържа едно такова напрежение и един такъв текст, дали мога да го обхвана. Хубаво е, разбира се, да получиш подарък, такъв подарък. Аз не съм от много суетните жени, не обичам скъпи подаръци, но тези подаръци, които от време на време ми прави Стефан Цанев, са безкрайно скъпи за мене, естествено, защото няма нищо по-хубаво една актриса да получи една пиеса специално за нея, да е съобразена с нейните възможности, с нейното мислене, с нейното верою. Защото това е една пиеса, която е едно откровение. И негово, и мое. През годините сме се докоснали до всички проблеми, които съществуват в изкуството и до много наши приятели, които не са и между живите, които са споделяли с нас какво мислят за дадена сфера в изкуството, в музиката, в театъра, в изобразителното изкуство. Общо взето, това е един синтетичен текст, което осмисля живота ни в края на краищата и сигурно хубаво е човек да има една такава рекапитулация към залеза своя личен и да може да каже това, за което се е борил цял живот. Това е смисъла на човешкия живот. Да умъдрява с времето и да не си пиле така в хаотичното пространство своите емоции, чувства и мисли. Когато нещо е изстрадано, когато много го чакаш, то е и болезнено, когато го правиш. Фактически аз с този текст съм се борила 2 години, докато го обхвана, докато го проумея, докато намеря себе си вътре в него. И сега изпитам удоволствие. Затова навсякъде, където ме повикат, аз с удоволствие отивам, защото винаги има по един пълен салон, който да иска да чуе тези думи и да се израдва по някакъв начин. А това е мисията на нашата работа, просто да достигаме до хората. Затова аз съм и тук тази вечер и ми е приятно. Много пъти съм идвала във вашия град с други представления, но днеска се особено се вълнувам. Ако сина от нас оставя следа и като съдиш, какво това? Вита бревис арс лонга. Живота е кратък. Изкуството вечно.